Здравейте и добре дошли в новия клип на нашия български католически канал. Днес ще разгледаме дали в Библията се споменава Филиокве и то разваля ли монархията на Отца. Често, когато разглеждаме въпроса за Филиокве през православната парадигма, ние ще видим, че обичат да използват Йоан 15:26, а когато дойде Утешителят, когото аз ще ви изпратя от Отец, Духът на истината, който изхожда от Отец, той ще свидетелства за мене. Важното в случая е думата изхожда, която се използва и в никейския символ на вярата. Благодарение на този стих знаем, че Светият Дух изхожда от Отца. Православната традиция обаче използва този стих като аргумент, че Светият Дух изхожда единствено от Отца. Сред писанията на Свети Йоан обаче, намираме още един стих, засягащ този въпрос в трансценденталната троица. А именно Откровение 2:2:1. И ангелът ми показа чиста река с водата на живота, бистра като кристал, която извираше от престола на Бога и на Агнеца. В Йоан 7:3:8-39 виждаме, че водата на живота се отнася за Светия Дух. Който вярва в мене, както казва писанието, от неговата утроба ще потекат реки от жива вода. Исус каза това за Духа, когато вярващите в Него щяха да приемат, защото Светият Дух още не беше даден, понеже Исус още не беше се прославил. Агнецът е Сина, а Бог е Отца. Виждаме, че пише как Светият Дух изхожда от Отца и Сина по този начин. Невярно! Това не принизява Светия Дух, тъй като признаваме, че Отца притежава родителна сила, способността да ражда Сина, не го прави онтологично по-велик от Сина и Духа, тъй като според никейското православие всички лица са се равни. И така, Отец, предаващ, вдъхновяващата сила на Сина, по никакъв начин не прави Светия Дух по-малък от Отец и Сина, тъй като продуктивните сили по никакъв начин не отличават числено едната слава на лицата. Всеки, който казва, че Филиокве води до субординационизъм, трябва да спре да рецитира любимия си онлайн апологет и всъщност да използва разума си и да види какво включва подобно възражение. Ако духовната сила прави Сина по-велик от Духа, тогава източноправославните не могат да твърдят, че Отец е равен на Сина и Духа, тъй като Той има продуктивните сили, които им липсват. Така че, ако бяхте последователни с това възражение, вие бихте подчинили Сина и Духа. Очевидно това е еретично. Невярно! Дори най-добрият източноправославен апологет Каба не признава, че ефтужава монархията на Отца. Отец все още е единственият източник на Божеството, тъй като Той е единственият, който е безпричинен. На Сина се предава числено идентичната вдъхновяваща сила на Отца и Той няма своя собствена появяваща се сила, сякаш нещо в Божеството, което липсва, внезапно е придобито. За завършек и латините, и гърците потвърждават, че Отец е източникът на живота в Божеството. Ние просто вярваме, че Отец отдава идентичната вдъхновяваща сила на Сина и те активно вдъхват заедно, но това по никакъв начин не отнема от Отца да бъде изворът на живота в Божеството.